Добре дошли в рубриката на нашите партньори. Днес пред нас са Моника Маринова и Йоана Стоичкова, представители на DXC България. Здравейте и добре дошли. Здравейте! Бихме искали да се представите с няколко думи, какво сте завършили, какво работите в момента. Добре. Първо, много ни е приятно, че сме тук. Аз се казвам Йоана и съм Talent Acquisition Specialist в DXC Technology. Вече работя в компанията от година и половина. Фокусът ми в момента е основно подбора на джуниор кадри. Аз съм завършила в Холандия международен бизнес и управление и това е първата ми работа след като завърших. Много добре, а вие? Казвам се Моника и съм Talent Acquisition координатор в DXC Technology. Завърших мениджмънт на хотели и ресторанти в колежа по туризъм и работих известно време в тази сфера, но след това реших, че това не е моето призвание и много исках да работя в сферата на човешките ресурси, като DXC ми даде тази възможност, без да съм имала подобен опит, да се развивам в това, което искам. Това е чудесно. Вие как започнахте вашата работа в DXC? Дипломната ми работа в университета беше на тема Employer Branding и мисля, че това до голяма степен ме насочи към тази сфера. И след като завърших, съответно, избрах това да е компанията, с която да започна. Бихте ли разказали повече за дейността на компанията и също така да ни я представите като работодател? Да, DXC е глобален световен лидер в предоставянето на IT услуги. В България работят над 4000 човека, които имат възможност да работят по цялото IT портфолио на компанията. Услугите, които предоставяме, са по-традиционни, като изграждане на софтуери, Data Analytics услуги, иншуранс, имаме иншуранс софтуер услуги и най-големият security екип е локиран в България. Офисите ни са локирани в София и във Варна, но гъвкавостта на компанията позволява да се работи от всяка точка на страната. Чудесно. А сред тези 4000 служители във фирмата има ли студенти на Икономическия университет Варна? Да, разбира се, ние имаме дори някои, които са на ръководни позиции в компанията вече. Това е много добра новина. Какви отворени позиции имате към момента и какви са качествата, които трябва да притежават кандидатите за успешното влизане в работата? Ще започна с отворените позиции. Както Мони спомена, компанията има много богато IT портфолио. Нивата на позиция започват от стажански до синьор роли, като това, с което много се гордеем в момента, е нашата Graduate програма. Тя дава възможността на 3-4 курс или току-що завършили студенти да се развиват в IT насока, която те предпочитат. В първите няколко месеци от Graduate програмата компанията набляга изключително много върху обучението и онбординга на новопостъпилите млади кадри. Като идеята е те да придобият една добра основа и умения да започнат да работят по реални бизнес проекти в последствие. Graduate програмата, т.е. част от Graduate програмата са позиции като Project Manager, Technical Support, Data инженери, девелопери и други. Сега слушателите ни, ако имат интерес, могат да разгледат позициите в кариерната ни страница. Като ключови качества, които трябва да притежаваме за добра реализация, първото от тях е да имаме добри комуникативни умения, тъй като независимо от средата, в която се намираме или работния пост, който заемаме, комуникацията е много важна за добрите взаимоотношения. На второ място смятам, че е много важно способността за работа в екип, тъй като да работиш с хора от различни характери е едно голямо предизвикателство и тази способност ни носи други качества като толерантност, търпение и добра комуникация. И разбира се, не на последно място е важно да се адаптираме бързо в работната среда, за да може да дадем всичко от себе си, което знаем и можем. С каква продължителност долу-горе са тези стажове, тази програма? Не е стаж, постоянна работа е. Обучението продължава няколко месеца, след това те си продължават на постоянен трудов договор по реални бизнес проекти, т.е. не е срочен договор. Това е чудесна възможност. А за стажовете, предполагам, при успешно преминат стаж, след това
служителите могат да кандидатстват за постоянна работа? Абсолютно да. Стажовете при нас са 3 месеца. Най-често ги правим през лятото, за да имат възможност студентите да участват в тях. И след това, разбира се, на най-добрите предлагаме постоянна работа. И много ви благодаря. И имам един последен въпрос. Какво бихте посъветвали младите хора за тяхното кариерно развитие? На първо място би ги посъветвала да се изберат насока, в която искат да се развиват и упорито да правят стъпки към постигането й. Сега живеем в такива времена, че достъпът до информация е лесен, имаме възможност да се самообучаваме, самоусъвършенстваме постоянно и определено би ги посъветвала да не спират да го правят, защото това им дава една добра увереност в последствие, когато представят уменията си и знанията си пред потенциални работодатели. Също така бих посъветвала студентите да се възползват от възможностите, които университета им предоставя, да ходят по кариерни събития, да се възползват от кариерния център на университета. И аз като рекрутър няма как да не спомена и важността на CV-тата. Много е важно да обръщат внимание на CV-тата си, да вкарват информация, която считат за релевантна. Дори и най-краткият стаж е полезен. Всичко, което сметнат за нужно, като проекти, например, за нас са от голямо значение, за да ги допуснем до следващия етап от процеса. Много ви благодаря, че бяхте наши гости днес. За мен беше удоволствие и дадохте изключително ценни съвети, които се надявам да помогнат на нашите студенти. Наистина, винаги сте добре дошли отново тук. Много благодаря. Благодаря много. А вие може да се абонирате за YouTube канала Кариерна академия, за да следите бъдещите ни срещи с бизнеса.